Здравейте, днес сме в Плевен. Това е един от последните обекти на Sweet Home. Това е нашия инвеститор. Имам няколко въпроса към вас относно изпълнението на къщата. Вашата къща е последният завършен обект на Sweet Home. Как премина процеса на проектиране и строителство? И процеса на проектиране и строителството минаха много гладко. Изключително съм доволна и щастлива от това, че Sweet Home изпълниха нашия проект. Бригадата, която са си подбрали да работи и да изпълнява, е съставена от професионалисти, които работят качествено и чисто най-вече. Всеки път, когато идвах да поглеждам къщата, винаги я намирах в пълен ред, въпреки тежката работа, която са извършвали през деня. Благодарим. Следващия въпрос е: как протичаше комуникацията между двете страни в целия процес на строителство? С комуникацията проблем не е имало. Всякакви възникнали въпроси се решаваха бързо, своевременно. А сроковете? Как се справихме с тях? Сроковете, даже петилетката изпълнена предсрочно, за което също им благодаря. Ако сега трябваше да решавате с кого да строите, бихте ли избрали отново нас? Отново бих избрала Sweet Home. Даже малко ми е мъчно, че ме оставят на този етап и при това положение. Бих искала всичко да бъде довършено до край от тях, защото имам пълно доверие. Благодарим. Крайният резултат, доволни ли сте от него? Доволна съм. Изглежда прекрасно и това е една сбъдната мечта на моите деца. Благодаря.